Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Спирам се на темата, която повдига Даниел Рабаджийски. Интересен въпрос изпраща той относно евентуалното бъдещо участие на Нико Росберг, например, в шампионата в Формула Е, като след година пауза, в която Росберг сега си почива след спечелената титла в Формула 1, дали не би могъл да прояви интерес, нещо подобно той каза наскоро, за участие в Формула 1, в Формула Е, простете, и ще има ли възможност в един момент да видим един и същи пилот световен шампион в Формула 1, световен шампион в Формула 1, в Формула Е, а пък отбор, един и същи производител, примерно да бъде шампион и в двете дисциплини. Мерцедес имат ли капацитет, за да постигнат примерно подобен резултат? Много интересна тема наистина е тази за конвергенцията, за връзката между участието в Формула 1 и в Формула Е. За момента Рено е единствения световен гигантски производител, който активно развива програмите си и в двете дисциплини. Скоро в Формула ще се присъедини и BMW. Мерцедес за сега не изказват подобна перспектива като реалност за своето развитие в спорта, но съвсем не е изключено да има подобно нещо в бъдеще. Що се отнася до това дали един пилот можем да видим като световен шампион в двете дисциплини, абсолютно сигурно е, може би, че един ден това ще бъде факт. Сега, дали Росберг изобщо ще започне участие в Формула Е, не е много сигурно, но аз, например, не изключвам едно бъдещо участие на Фернандо Алонсо в Формула Е. И то отново с старата негова любов екипа на Рено. Просто би било много интересно, ако подобно нещо се случи. Тъй като от пилотска гледна точка участието в двете дисциплини е различно, но не чак толкова различно. Виждаме един Ник Хайтфелд, от Бруно Сена дори, Буеми, който прави страхотен сезон в Формула Е в момента, са пилоти, които имаха не лоши резултати. Да, не са блестяли, кой знае колко много в Формула Но един Нелсън Пике младши, например, трудно постигна някакви успехи в Формула 1, но стана шампион в Формула Е, тъй че ще има все по-тясно преплитане, може би, на състезатели от едната дисциплина в другата. Чисто технологично също е много интересен опитът, който сега Рено споделят. Знаете, Ален Прост е по-скоро ангажиран с работата в Формула Е, отколкото в Формула 1. Но Ален Прост споделя, че въпреки всичко има доста голяма връзка между работата на задвижващата система в Формула 1, работата в Формула Е, начина по който се генерира енергията при спиране в батериите. Особено много опита от Формула 1 може да помогне в Формула Е, особено след петия сезон, когато там тя се използва една единствена кола. Така че ще има, може би, по-тесен контакт. Жан Тот твърдо настоява Формула 1 да запази посоката си на развитие с хибридни състезателни автомобили. Формула Е просто една от перлите в момента за ФИА, защото тя е много модерна, много пряко свързана с високите технологии изобщо в автомобилостроенето. И пък в тази перспектива няма да е изненада, ако един близък ден, не толкова напред във бъдещето, производител като Мерцедес успоредно участва и в двата шампионата. Сега вече финансирането на двете програми е нещо, което трябва да бъде внимателно обмислено от всеки производител, но при перспективата, че Liberty Media ще се опита да намали разходите във Формула 1, може би ще стане по-възможно един и същи производител да участва и във Формула 1 и във Формула Е едновременно, защото сега това е малко трудно. Само Рено са се наели с тази задача и го правят доста успешно. Да видим какви ще са събитията в следващите месеци. Благодаря за вниманието. Ще се видим скоро.